Сега ще наблюдаваме другата представителка на Франция, Елен Карбанов. От младото поколение, тези, с които ще се съобразяваме след Олимпийските игри в Токио. Чарка. Всъщност много малко гимнастички са левичари и скачат с левия крак, повечето скачат с десния. Но треньорите на левичарите правят всичко възможно да ги обърнат така, че да са удобни и за ансамбъл. В ансамбъл е много трудно, когато има деца с поставени обратни позиции на краката, но се справят. Да. А между другото, в последните години все повече такива деца има. И когато е качествено детето, няма просто как да подминеш. Прави всичко възможно, за да се реализира и така. Защо е проблем? Защото ако по всички четири гимнастички се въртят надясно, левичарката се върти наляво и разваля синхрона, затова се извисят и различни пируети, които да пируети, различни позиции им намират. Защото синхрона като оценка в ансамбъл е много важно и чисто визуално трябва да се нагласи така, че едното да не вреди на другото. Добре се представи, Елен.